Контраблокадата на границата с Гърция падна. От днес след обед коли и камиони могат да преминават свободно през граничните пунктове. За развръзката на продължилата цяла седмица криза сега е Екатерина Николова от Кулата и Димитър Иванов от Капитан Петко Войвода. Първо към Кулата, Кате, преминават ли и в този момент безпроблемно камионите? Добрата новина е, че да, в момента се пропускат всички превозни средства и преминават камионите, които тук стояха седмици наред. А до тази глътка свеж въздух се стигна, след като нашите протестиращи решиха да вдигнат контраблокадата след призив на транспортният ни министър това да стане. Защо? Сега ще разберем от един от нашите протестиращи. Защо решихте да се съобразите с призива на министъра и да вдигнете контраблокадата? Съобразихме се с това негово, за да може да спасим наистина хората по опашките и от всички националности. Не са само българи. И наистина това си е спасение да може да преминат. Но проблема е в това, че не е сигурно дали ще бъде решен трайно проблема. Защото не се знае утре дали пак няма да затворят. Но за сега да спасиме хората най-вече. А ако затворят, ще има ли отново контраблокада от българска страна? Това ще го решаваме на момента явно. Като затворят, ще решаваме и ние. Така, има и лоша новина и тя е, че гръцката стачка всъщност продължава и не се знае дали гръцките фермери още утре няма отново да сложат тракторите на пътя. Но вижте още от деня. Новината за вдигане на контраблокадата дойде от Бургас, съобщи транспортният министър Ивайло Московски. Днеска разговарях с българските превозвачи и ги призовах. Знам дали ще се нарече компромис или какво да е. Да вдигнат контраблокадата. Хората бедстват жестоко и на първо место трябва да бъдем хора, да бъдем човеци и да не допускаме, има припаднали, линейките са там постоянно, това трябва да приключи. Минути след призива на министъра, нашите превозвачи вдигнаха контраблокадата. От гръцка страна също беше отворено и камионите потеглиха. Пускането на движението не зарадва много шофьорите. Еми, дигна, къде дигна, ако ще стане? Ще стоим в гощето, до кой край, колко време ще минаваме? Не се знае кога ще. Може да тръгнем и пак да ни спрат. И все пак трябва да сме доволни вече. Пет дена, като чакаме тук, трябва да сме доволни. Какво да правим? Вдигането на българската блокада обаче не означава край с гръцката. И от тук нататък обаче, ако се затвори пак границата от Гърция, неконтролируемо, честно ви казвам, не знам кой би могъл да носи отговорност за каквото и да е. Категорично нещата ще излезат от контрол и от българска страна. А щетите от пълната блокада за страната ни са за милиони. Държавата обяви, че ще съдейства на всеки, който иска да съди гръцката държава в гръцки съд. Междувременно наш адвокат вече потърси правата си в съда в Серес. Тази жалба представлява израз на моето недоволство като гражданин на Европа. Срещу това, което наблюдаваме в последния месец на българо-гръцката граница. Жалбата не трябва да се тълкува като обвинение към тези фермери, които са зад нас, а тя е срещу всеки орган на гръцката държава. До кога границата ни ще остане отворена, не е ясно. След като опашката се източи, по всяка вероятност гръцките фермери отново ще блокират пункта и ще въведат пропускателен режим. Екатерина Николова, пряко от граничния пункт Кулата. Благодарим.